хора, и днеска играеме Brawl Stars, ама втора част на 25 ранг. Втора част с 25 ранг, ще качваме. Да, ма това е вече на 25. Аз ще го качвам на 27. Моя Едгар ще го качвам на 27 ранг, защото най-ново играя с него и искам да го качвам него. Аз най-много играя с Dynamite. Вчера там с 28. Аз ще качвам Едгар на 28. Да, ама когато ти звъннах, беше ли заед или не? Така че може да дадем рейд. О, 5 кредити за Драко. Аз вече имам Драго, хората знаят. Как хората знаят? А, да. На мен не ми дава да дам рейди буквално. Мисля, че се бъгваш. Не това е да дам. Да, давай, включи си. Няма да играм. Митко, изключи си интернет. Ама аз съм не с мобилни данни. Аз играм с Dynamite. Хора ще се махнат партито да малко. Какво стана? Ара, ще спра за видеото. Покажи ми защото ми е там. Хора, ей сега ще се върнем. О, ти ще бъдеш с Dynamite, бе. Нали знаеш, че имам с Dynamite да ти покажа? Аз кой да играе по Dynamite ми е на 22. Аз ще играя с Dynamite, защото ми е на 22. Брат, как играеш твърде много с теб, бе? Не забравяйте да се абонирате с камбанката и да лайкнете видеото. Да, както виждате, нас е кусто много силно. Да, си много силен. Може би го апдейтнаха. Кой? Мисля, че е Сърч, защото виждам всички, че са просто Сърч. Ниско, не трябва се да отиваш. Брат, ела, почти развих Dynamite. Не бе. Остана. Що трябва да се прави? Да знам. Бягай. Somebody call for Surge! Чао, я умре. Казвам се да стоят на място, малко не ми се. Убих Dynamite! Слави, убий Сърч! Убий Сърч! Направи. Абе, двамата ги убили. Браво! Убихме го. Абе, Падо умря от неговият му хайперчейндж. Не хайперчейндж. О! Супер, брат. Ама ти ще бъдеш стар плеер. Благодаря, че го. Кой ще бъде стар плеер? Слави. То трябва да си е Слави. Аз вече се плави. Много стар поинтове. Да ви кажа, че Маркин съм стар плеер. Не свърши. За първи път съм стар плеер. Чакай за първи път. Как за първи път си стар плеер? Да, не се шегувам. За първи път. Вие на кой левел сте на Brawl Pass? Аз съм на 18. Аз съм на 19. Аз на 23.
Аз съм на 23. Да, на 3. Ама, чакай, помниш ли онова видео, Митко, вчера как играхме Roblox? Да. Това да почнем. Хора, да, където минахме онази игра. Да. Да, ще Искате ли да погледнем темата, Роби? направим И да, искаш ли, Марти, да направиш сега част 2 на Roblox, пак на тази игра, с план? Митко, айде да почваме. Добре, ако ни се затопли яко телефона, направо спираме видеото. Айде, брат. Айде последната игра и за... И започваме Roblox. Да. Ама каква започваме първо? The Strongest Battlegrounds, която ще биеме, или оная... Анджело е гей. Анджело е. Да, може ли да не го говориш, че мама ни забранила да говорим за това? Не се карай, не карай. Хора, не мога да те говоря. Това гро... О, да, бе. Браво, ти го каза. Анджело! Майко, не умря ли те? Майко! Майко, трябваше да умря. Да, той стреля грозда. Ох! Не може да се скрия. Готово? Аз се бих Да, така ще го ставих по-малко. Добре, че го пропусна. Добре, ставете на... Не, ще дойде. Яндел. Благодаря, че бяхме толкова малко. Хора, ти имаме тази игра. Абе, Дариел е много силен, бе. Да, той по принцип май той Дарио не съществува. Нека да го наричаме Дарио. Хубаво е да го наричаме така Дарио. Не, той не съществува, защото под маската му се крие Рико. Аз съм стар, ня. О, да. Да, бе, верно. Знаеш ли, че един биш, ама Тори, чакай къде е? Да, ама той е Риков. Ама има един скин на футбол и второ. Да. Дарио е много по-малък. Не. Къде е Дарио? Не съм го взел. Да. Той не Да. Пора да играем Roblox. Марти, нали ти каза, че след тази игра, която минах, играем Roblox. Но искам още една игра. Знаеш ли какво съм игра да изигра? Знаеш ли какво съм убил? Тя е много готина игра. Но аз не мога да играя. Дайте Аз последния играя реди. Brookhaven. Не, няма Brookhaven, тя е много тъпа, моля те не. Brookhaven, моля те. Добре. Чакайте, сетих се! Милион Berries Person Run. Да. Хора, след 7 игри ще стана Silver 2 на Dynamite. 7 игри. Джойнете ме. Много ще бъде. Ама ти играеш. Айде, Митко, Марти играе. В Roblox ли? Добре, игра. Да. Roblox играе. Да те джойна ли, Марти? Да. Влизам в Roblox само, защото преди малко ви чаках от това. What? Това е игра. О, милион. Всякакъв милион. Чакайте ме. Аз съм Бери Миньона.
изчакайте ме, идвам. Марти, моля те по-тихо. Митко, ние сме миньони. Не скачаме, ние сме миньони. Добре, изчакайте, зареждам и идвам. Клас миньони. Митя пак и дюжи. Изчакайте ме там, където се спалваме. Изчакайте ме там. Лак на изи. Ето тук. Митко, ето тук се става миньони. Абе, това сме жили. Чакай, Аз скачам. аз съм аз скачам. И аз. Айде да се качваме. Аре да се Айде да качам. се качваме. Брат, да се качам. Ебане. Най-сетне. Къде е груп? Къде е груп? И аз. Ама къде е груп? Дойде не е груп. О, минете лапа. Не. Не! Брат, не! Помогай да ме пусне, бе! Аз съм най-отпред. Митко, ти кой си? Къде си? Не, бе, Аз съм... Не, Аз съм зад тебе. Аз съм зад тебе. Аз съм горе. Ето това! О, забравих количката! Уярачка. Айде бе. Ама брат не ми дава да скачам. Аз съм най-отпред и скачам. Мисля, че спейсът ти е щупен. Ама, Абе, кой? не, вече ще скачам. В играта. Ето. Идвам, изчакайте ме. Изчакайте ме, бе. Ето ме. Аз съм в Джери! Какво става, пич? Мене ме хвана. Вас как не ви хвана? Ти чуме? Чък. Бягам. Тичай. Аз съм отгоре! Аз скачам! Мене гони ли полицай? Гони мами нямче. Аз скачам на изчаката. Аз минам. Го гадно. Стана герой ли? Да. Ето го Бейкън. Бейкън е отдолу. Бейкън. Хайде, Бейкън. Ще видите, ще бъде дълго, бе. Ама ти снимаш видео ли сме? Да. Хора, аз съм тук. Вие сте долу и двамата с Слави сте долу. Ето го Бейкън. Помни. С един пръст е трудно, бе. Вашия полицая не ви гони. Гони ни. Не ви. Ето го Слави, ето го Слави. Здрасти, Слави, здрасти, пред тебе съм. Здрасти, Митко. О, благодаря. Чакаме Марти, айде Марти, идвай. Ето го Бейкън. Скачай. Бъдите такъв екран. Не мога. Намерих Патрик. Без да искам паднах бързо. Митко падна. Ето те. Насетна! Айде идвай, Марти. Марти, айде идвай, ние сте долу. Не съм. Гати играта! Ете кара! Скачай, да не скачам. Не, стой! Митко, стой! Айде, давай. Ще го намина на трети път. Марти, дай да лизнем. Айде да играем на нашия паркура, където май с нощи играехме. Какво ще прави? Хора, част 3. Това
Утре ще правим, утре ще го правим. Дайте лайк нагоре и се абонирайте с камбанката всеки ден да ни следвате. Чао!